Човекът, между другото българин, твърдящ, че е управител, каза следното нещо. Като не искаш да си слагаш маска, няма да ядеш. Това ни казва немската верига Lidl. Сега аз искам да ви призова за пореден път. Пълен бойкот на немската верига. Тя, както и разбира всички останали чужди вериги, освен че продават бокуци на българския пазар, освен че плащат изключително мизерни заплати на своите работници, изнася всички печалби от България навън. На практика, знаете ли какво се случва, уважаеми сънародници? С вашите пари вие финансирате немските пенсионери, вие финансирате немската икономика. Тук в България не остава нищичко. Инвестициите на немските вериги като Lidl са миниатюрни на фона на това, което изнася като печалби. Правят ни големи консервени кутии. Големи консервени кутии имам предвид техните магазини, които всъщност се приличат на складове за стоки втора употреба, след което ги пълнят до козирката с чужди вносни стоки. Между другото, там почти няма български стоки. Почти. Дори и тези, които се представят за български, не са български. Тези типове, изнасящи и консумиращи българските пари навън, трябва да получат един изключително поучителен и важен за тях урок. Пълен бойкот. Защото просто хиляди пъти по-добре българските пари да остават в България, а не да бъдем използвани като една колониална територия, в която местните аборигени купуват дрънкулките и манистата на богатите бели господари.